Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща, Веселин Червенков се интересува от темата за престането на италианските пилоти във Формула 1. На времето имаше такива легендарни пилоти, като Джузепе Фарина, Аскари, световни шампиони, след това Микеле Алборето, Патрезе, Фисикела. Има ли талант и надежди в подрастващото поколение, които да поемат тази щафета? Каква е причината в крайна сметка да има толкова слабо италианско присъствие във Формула 1 последните години? Аз зададох така този въпрос на Емануеле Пиро, който беше в България преди, може би, 2 години за откриването на шоурума на Audi Sport, и той като легендарен пилот в Люман, като един от пилотите, които познава в най-голяма степен изобщо развитието на младите таланти, мисля, че беше шеф на федерацията, на картинг федерацията на Италия, да коментираме защо наистина италианците изчезнаха от Формула 1, изобщо от високите нива на автомобилния спорт. И той ми даде няколко отговора на този въпрос, които са свързани с различни причини. Първо, младите в по-малка степен се палят по моторните спортове в сравнение с предходните поколения. Какво да говорим за епохата, нали, на Аскари? Това е автомобилните състезания са били нещо невероятно като събитие. По половин милион са събирали там, миля, няколко милиона зрители са гледали преминаването през тия 1000 мили на автомобилите. Сега нещата са много различни от гледна точка на интереси в младите хора. Също така, достигането до автомобилния спорт става все по-скъпо, все по-трудно. И много млади семейства, много млади така желащи да се занимават със спорта хора, просто нямат възможност да го правят. Това е от друга страна. Нали? В същото време, компаниите, които бяха много по-ангажирани и подкрепяха автомобилния спорт в миналото, вече не го правят. Смисъл такъв, те не намират в автомобилния спорт същата тежест на популяризирането на техните марки, каквато имаше в миналото. И затова, примерно, школата на Елф на времето във Франция беше изключително силна. Половината пилоти от 70-те години, те в един момент бяха, мисля, имаше стима в Формула 1, бяха с подкрепата на ЕОФ стигнали до Формула 1. Сега такова нещо няма. Сега, окей, Френската федерация има програма за издирване на таланти, за тяхното развитие, подкрепа, финансиране. В Италия няма. И в крайна сметка, дори виждате синовете на пилоти, като Трули, като Алези, не могат да получат същата материална подкрепа. Нямат същите автомобили. Не е това начинът, по който можеш да стигнеш до Формула 1. И тази група от причини, значи първо интерес, пари, промяна на целия климат, на целия свят води до отсъствието и на италиански пилоти от Формула 1. Казвам, това беше в един разговор с Пиро, който много добре познава нещата, и за мен напълно отговарят на наблюденията, които имам аз в така по-низките нива на автомобилния спорт. Много е трудно, става все по-трудно. Хамилтън дори говори по този въпрос, че в крайна сметка, ако сега той започваше кариерата си, никой не би могъл да стигне до Формула 1, просто защото нямаше да има средства. Алонсо, между другото, каза същото. Така че има причини, света се променя, но това съвсем не значи, че някой талант, изключителен талант, няма да се появи в един момент, да блесне и да стигне до най-високите нива на спорта. Защото пък най-ярките таланти винаги намират подкрепа. Било то по един или по друг начин, но според мен е въпрос на време някой да се появи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.